Така, здравейте, приятели! Днес, както обещахме, вторият клип е, за да ви покажем как да си свалите Counter-Strike Global Offensive. Не, поговоря, тя с пари, това е CSGO по-точно. Counter-Strike 1.16. Значи, първо влизате в Google и пишете всеки знае как се пише. Примерно сега. Counter-Strike, аз как го пиша. С какво? Counter-Strike 1.6 Download, нали? За да таковате. После влизате в Не може да кажем 1.6 Download, Counter-Strike 1.6 Download, CS Download. И давате си надолу с мишката и Download Setup. Отдолу ние имаме играта и няма как да се я свалим отново. Натискате това, безплатно задължително, в която няма сега ви караме да харчите пари. Натискате Download Setup. На който му дадат може да си изтегли CSGO. И CSGO, просто пишете Counter-Strike Global Offensive и ви излиза. Download Setup, не Download Torrent, има две. Download Setup натискате и отдолу ще почне да ви отборява, трябва играта да е 209 мегабайта. После като сте готови, направо да ви пуснем, да ви покажем, то може май, не знам. Може и да може. Да, ето, тук отдолу, покажи го, брате, ето отдолу, както виждате, ето това нещо. Ето го. И трябва да изчакате да стане 209 мегабайта, ще горе 6-7 минути, като стане... Сега да не ми бъгнеш, що пак я сваляш, човек? И сега ще го спрем, разбира се. Отказ, ако не искате, отказано. И ще ви изпише тук и ще натиснете ето това копче и ще натиснете показване в папка. Не, всъщност натискате върху него колкото е възможно пъти. Не е да бъгнете направо мишката, да се разбере. Е така, да натиснете върху него няколко пъти, няколко пъти с мишката и трябва да ви влезне в там. После натискате Next, приеми, Next и после започва играта да се инсталира без такива кракове и такива щуроти. Не трябва да сваляте, само чакате да се инсталира. То бързо горе-долу се сваля за 2-3 минутки, 4 макс. И после затваряте си Google и имате Counter-Strike. Ние както виждате. Ето така картина трябва да излезе. Да, виждате. Ето я долу. Мисля, че тази.